Дядо Йоцо гледа разказ от Иван Вазов. Когато се спомняме за нашите бащи, деди, роднини, преселили се на оня свят преди освобождението на Отечеството, преди да лъснат пред очите им сладките лъчи на свободата, често ни минува през ума какво би било очудването им, радостта им, ако по едно чудо се събудиха от вечния си сън в гробовете, излезеха на бял свят и погледнаха около себе си, как щяха да бъдат поразени от всичко онова непознато, невероятно в живота, което ще ги обикаля и в което те ще се чувстват чужденци. Нещастните родни души няма обаче да възкръснат и да се порадват на чудесиите на свободата, на която ние, обръгнали вече, гледаме равнодушно сега и за които те не са сънували даже в най-дивните си блянове. Не, те няма да възкръснат. Никой не е възкръснал. Имаше обаче един човек, който бе умрял в навечерието на освободителната война и който възкръснал при вида на освободена България без да изпита разочарованията на нас, живите, които гледаме. Той беше 84 годишният старец дядо Йоцо. Той живееше в едно затънтено планинско от няколко кошари селце загнездено в един висок усоен валок на стара планина над Искърската клисура. Той е дядо Йоцо, прост, но събуден старец, прекарал тежкия живот на роба във всичките му тегла, грозоти и безнадежност, беше имал злочещената внезапно да ослепее в родното си гнездо на 64-та си година, тъкмо при отварянето на руско-турската война. Той остана жив, но умря за живота, за светлината, с неугаснал таен копнеж в сърцето да види българското, така той наричаше свободна България. Душата му живееха само образи от черното минало. В неговата старешка бодра памет върлуваха се тъмен рой спомени от робския живот, спомени грозни и лоши. Той виждаше в мислите си ясно, което е виждал с очите си някога. Ясно му се мяркаха в мрака червени фесове, гъжви, камшици, свирепи турци със свирепи лица, една дълга робска нож без проблясък от радост и надежда, роден в нея и умрял в нея. Тия непристъпни тогава балкански пустини, екът на войната слабо стигна. Войната се почна и свърши, без да се отрази почти гърмежи в канарите на неприближимата Искърска клисура. Настана свободна България. И дядо Йоцо стана свободен. Казаха му това. Но той беше сляп, свободата не видеше, нито я чувстваше осезателно по нещо. Свободата се изразяваше за него в думите «Няма турци вече». И той усещаше, че ги няма вече. Но той жадуваше да види българското, да му се порадва. Своите прости едноселци в разговорите им, в мислите им, в грижите на всекидневния живот, той не усещаше нищо особено ново. Все същите хора, със същите страсти, неволи и сиромашия, както и преди. Той слушаше същата глъчка и шум в кръчмата, същите селски крамоли, същите борби с нуждите и с природата в тая изгубена, безплодна покрайнина, отдалечена от света. «Де е българското?» питаше се той очуден, седнал на сянка под клоните на кривите цирове пред държавата му, с поглед безжизнен, мечтателно впит в пространството. Да бе имал зрение, той би хвъркнал като орел да погледне какво има ново по новия свят. «Анджак, сега ме трябва в очите», мислеше се той горчиво. Да види свободна България, това беше неотстъпната му мисъл.
Тая мисъл засланеше всичко друго. Шумът на околния живот го оставяше равнодушен, безучастен. Всичко беше тъй малко, незначително, нищожно и обикновено. Той се боеше, че ще умре, преди да разбере какво е нещо българското, или че може да изгуби от старост ума си, без да познае това чудно нещо. Един път, на петата година след освобождението, разнесе се слух из селото, че иде, кой знае по какви неизповедими Божии съдбини, околийския началник. Развълнува се селото от тая вест. Разигра се и бедното дядо Йоцово сърце. Разбуни се душата му от сладки пърливи вълнения, неизпитвани още. Сега чак щеше да види той българското, именно да види. Разпита да разбере той големец какъв е, като какъв маймурин. Казаха му повещи селени, че началника е нещо като каймакамен, като паша. Ама български паша. Попита той запъхтян от вълнение. Българския ми, какъв? Отговарят му. Наш си, българин? И да пак, чуден. Турчин ли искаш да бъде дядо Йоцо? Отговарят му съжалително селените, които отдавна са видели и началници, и по-големи хора във Враца, защото никой от тях не е бил в София. Но дядо Йоцо не се задоволяваше с този отговор. Той попита началникът как е пременен, как ходи, носи ли сабя. Разправят му. Тъй и сабя ли носи? Той въздиша от радост. Ще го видим, като дойде, мисли старата му глава и се тресе. Пристигна началникът и спрял Денкови. Денковата къща, едничката в целцето по-прилична, на две ниски катчета, измазана с кал, с прозорчета, които едното даже с стъкло, с тесни стълбици отвън, беше отредено от селото да приеме високия гост. Затече се и дядо Йоцо към Денкови. Тупа стояшката се по плетената вратня и вика. Денко, тук ли е гостът? Денко го вижда и се понамусва. Тук е дядо Йоцо. За каква работа идеш? Началник е уморен, остави го сега. Абе, кажи му да излезе за един час. Тума старецът и тупа стояшката се по двора, отивайки към стълбиците, що водят на одърчето. Що сте припрян? За кого? За какво дириш началнико? За домакинът. За никого, за мене си. Тъй кажи му. Дядо Йоцо слепи иска да те види. Да го видиш? Усмихна се горчиво Денко и си дума. Ще го видиш ти, когато се видиш муцуната в кладенец. Но старецът настоява. Той тупа вече стояшката си по първото стъпало на стълбите. Старата му глава се тресе. Домакинът влиза при началника и му обажда, че един детенен старец слепец го търси. За каква работа? Пита началника. Иде да те види. Да ме види? И сляп казваш. Сляп от 5-6 години. Той му разправи, как дядо Йоцо ненадейно изгубил зрението си, когато братушките ще дойдат. Той му разправя как дядо Йоцо ненадейно изгубил зрението, когато братушките ще ли да дойдат. Беше заможничък и разбран челяк, допълни Денко. Но нали даде Господ ослепя, кой знае от какво. Сега гледа, ама не види. Вика се, умрял човек. Защо си го не прибере Господ? Добре, че остави имотец. Държава, стокица. Да го гледат син му и снаха му. И добре го гледат челяко. Любопитно, каза си началникът. Нека дойде. Не, чакай да изляза. И той излезе на удара и слезе по стълбите.
Дядо Йоцо по тропането на чешмите позна, че е той, българския паша, па свали шапката. Чиновникът видя пред себе си един белобрат старец, но със здрав още изглед, седро почерняло грубо лице, с окъсан безсрамник и с чешири увити с връв. Цялото му тяло се тресеше. Той стоеше в смирено положение с наведена беловласа глава. «Какво има, дядо?» попита началника приветливо. Старецът вдигна глава, обърна към него безжизнените си очи, които не се движеха. Само мишците на едрото му лице нервно затрепераха. «Ваша милост ли си, синко?» «Аз съм дядо». «Пашата ли?» «Той, същия», каза началникът усмихнат. Дядо Йоцо приближи към него, премести се шапката под лявата мишница, вземо ръката, побара с окнения ръкав, похвана медните копчета на гърдите му и екселбантите, попипа с трепет на ръка сребърните плетени полети на раменете му, па се подигната ги целуна. «Господи, видох!» продума старецът, който се прекръсти, па се изтри с ръкава сълзите, що бликнаха из мъртвите му очи. Па се поклони ниско и рече: «Сега прощавай, синко, че ти направих труд». И тупайки стояшката гологлав, излезе. После настанаха за него пак еднообразни безпросветни дни, пак дълбокият мрак на слепотата, в която светеше с зарис блясък като ясна звезда в тъмна нощ само това видение. Българският началник паша. Чинеше се на старецът, че той пръв път след 5 години бе прогледнал за един миг и видял българското. Една лучица от българското и се беше напълно уверил, че няма турци вече и е настанала свободия по света. Освен този случай, всичко друго си беше както и по-напред. Той пак срещаше в кръчмата същите селяни, слушаше същите крамоли и глъчки. Животът наоколо продължаваше да шуми, еднакъв със своите неволи, трудове, дребни борби, без сам да вземе в тях участие, чужди за него и чужденец за тях. Една радощица само му оставаше и му облажаваше тъмния живот, съзнанието, че България е свободна. И като внимаваше понякога на местните вражди и гонения, той се чудеше как тия хора се тровят живота, когато трябва да бъдат все весели и да се радват, че е българско и свободия. Та те имат очи, трябваше да бъдат честити. «Ще рече човек, че те са слепци, а аз гледам», мислеше си той. И той сядаше под церовете, слушаше как долу шуми искърът, мислейки, че той пътува отдалеко и е видял много по-големи работи и се радваше. И времето минаваше. Един ден дядовото Йоцово сърце се разигра от ново вълнение. Дойде си в отпуск за Велик ден едничкият войник на селцето. «Ами, как дойде? С войнишки дрехи?» пита развълнувано дядо Йоцо. «В войнишки дрехи», отговарят му. «И с кълъчка?» «Да чуеш само как звънти, дядо Йоце», тича стареца при колевия си. «Бре, юнако, тука ли си, бре?» «Какво дириш, дядо Йоцо?» пита стария Колю. «Дея скърлия да го видя!» Колю извика сина си да го видя дядо Йоцо и се усмихна самодоволно. Войникът излезе. Старецът го усеща по сабята, която чапка по камъните. Той се спуска и стиска пъргавата ръка, която войника му подава весело. Помобара дебелия шинел, копчетата, фуражката, хваща сабята и я целува. После го погледва с безжизния си поглед и зачудено лице, по което се проточили 2 сълзи. «Та сега имаме българска войска!» пита той и трепери от щастие.
Имаме се дядо Йоцо и войска, и капитани, и наш княз, отговаря войника гордо. Няма ли да дойде насам някога? Кой? Княза? И войникът и Колю се смеят на простотията Йоцова. И дядо Йоцо цял час разпитва за българския сарай в София, за българските топове, за българския талим и за всичко. И като слуша чудесиите, що му разправя войника, не му се струва, че някъде в дълбочината на душата му едно слънце изгрява и осветлява всичко и той вижда пак зелени планините и голите чуки и сурли накацали по тях и белия Божи свят, чудесно хубав. А войникът, застървен, се разправя чудоси. Ух, да се не види макар. Анджак сега ми трябва очи. Ядосва се пак старецът. Дълго време дядо Йоцо живя под тия нови впечатления. Затънтеното селце не идеше вече никой външен човек от Нова България, за да влее нова струя от благодатно вълнение в душата му. Не се случи никакво събитие в еднообразното прозяване на сълцето му, което отдалеко даже да науми кипящия живот на България. Политическите трусове, които се заредиха и потърсиха из дъно цялата страна, минаха без отглас спокойния небосклон на сълцето. Тия няколко бедни хижи вестник не идеше, защото никой не четеше. Даскал нямаше, защото нямаше школо. Поп нямаше, защото нямаше черква. Стражар не стоеше, защото нямаше община, а зимата с снеговете си и каловете се спираше съвсем през 7 месеца и така мъчното им съобщение със света. Даже слабо се чуе сръбската война, в която бе загинал еднички от това село войник. Стигаха като мътни, неопределени слухове, че нещо става там, някъде зад планините, но какво, никой добре не знаеше. Упоритата борба за добиване корави ръжен, недопечен залък не остана време за любопитство и за работа на тъмните умове на тия тъмни хора. И дядо Йоцо плъзнеше в незнание за световните събития в ненарушимия покой на сълцето си. Той падаше полека-лека в безучастна апатия към всичко, що го заобикаляше, в едно незлобливо състояние, близо до старческото полишване. Цели часове и дни стоеше под сянката на церовете замислен, с поглед умрял, безцелно вторачен в пространството, слушвайки се в глухия шум на искъра. Изглеждаше, че нищо ново отвън няма вече да дойде, да изтръгне душата му от това бавно и тихо умиране. Това се случи обаче. Разнесе се слух, че ще прокарват железен път из клисурата на искъра. Инженери вече мерили там. Тоя слух стигна и до ушите на дяда Йоца и разтресе като щук душевната му летаргия. Събуди се в дълбочините на паметта му един заспал отколешен спомен. Той бе слушал в младини от един врачански чорбажи Мано, как паши и големци и френски мендизи казвали, че железница не е край да мине из устието, че милиони и милиони да се похарчат на хаосте. Как? Българска железница? Искаше да повярва. Железница? С това остие и с тия стръмни места, дето кон не намираше място да закрепи копитата си по канарите, дето кози крак мъчно се задържаше по стените. Една голяма царщина не се наета, ние ли? Но слухът упорстваше, продължаваше да смущава въображението на слепия старец. Той даде работа на ума му. По всичко друго останало в състояние на детска незлобливост. Но обадиха му един ден, че се захваща направата на железницата из устието.
селяните се наемаха за работници и слязаха долу при искара. Удиви се старецът. Види се, намериха се някъде още по-очудени инженери. Свят голям. Френци ли са пак? Казаха му, че са българи. Смая се старецът. Как? Наши? Български инженери? Дето паши учени френци казваха, че не може. Да сме имали по-учени хора ние. Ами милионите и хилядите милиони, дето казваше Чорбажи Мано. И милионите си имаме. Който си има брадва, има си и гребен. Изпълни се душата на дяда Йоца с възхищение. И войска, и баши, и топове, и княз, и учени хора, и милиони, и чудоси, и на чудоси. Сега българското му се представи като нещо велико, могъществено, необятно. Неговият убоги умне можеше да побере всичкото това величие. До сега символите на българското се изразяваха за него само в еполетите на околинския началник и в сабята на войника, който бе попипал и целувал. Сега то го поразяваше, смайваше с силата си и пълнеше с гордост душата му. Българска ръка се чеше планините. Българският ум измисляше работи да се чуде и мая човек. Е сега, мана Чорбажи, да видим какво ще каже. Когато чу първите пукоти на канарите, които се строполяваха долу от мините, той се отри с ръка в очите, защото се просълзиха. От тогава неговото любимо място за стоене беше скалата на 50-на крачки от държавата му. Надвиснал на дълбоката клисура на искъра, загърмяла от трескава работа. От заран до вечер той стоеше на скалата. Слушаше гълчът, пукотите, ударите на мотиките в земята, търкалянето на колцата, движението, смесения шум от усилията на гигантското дело. Железницата се свърши и заработи. Дядо Йоцо чу с трепет първите писъци на свирката на паравоза, трещенето на колелата по релсите. Щеше и трещеше българската железница. Той сякаш оживя, възроди се. Отиваше редовно на скалата, щом наближаваше часа на влака, за да чуе свирката и да погледа българската железница как в очи из устието. Железният път се свързва в мислите му с понятието за свободна България. Той му говореше с гърмежа с ясно за новото, за българското време. Както преди, нищо не наумяваше в селото за него. Само свирката му обаждаше това. И когато наближаваше тя да изпищи, той зарязваше всичко и тичаше стояшката си на канарата, за да гледа. Пътниците, изправени на прозорците на вагоните, да гледат живописните завои на пролома, съгледваха чудени на един ред от среща, че стои един човек и маха с шапка. Това беше дядо Йоцо. Той поздравяваше по този начин нова България. Селените му привикнаха да го виждат всеки ден на скалата и си казваха ухилено. Дядо Йоцо гледа. Той умрял за живота и за света човек, възкръсваше само при ихтежа на влака и му се радваше с детинска радост. Само той вече олицетворяваше пред него свободна България, понеже не бе видял железница през живота си, въображението му я рисуваше като един чудовищен крилат змей, който пуща пламък из устата си, бучи и реве, в очи с невъобразима сила и бързина из планината, разгласявайки силата, славата и напредъка на свободна България. Слепотата и умствената му незлобливост бяха запазили като спроня душата му от разочарованията на тъмните страни, които разочарование изпитваме ние, покатите.
Честит слепец! Често някой нов кондуктор, учуден, че вижда все на същия час на канарата един старец, който маха с шапка към летящия влак, запитваше на ближната станция селените, що се качваха в третия клас. Кой е този човек, дето маха с шапка там от канарата? Някой луд? И селените отговаряха обикновенно. Не бе, дядо Йоцо гледа. Една вечер Йоцо се не върна в къщи. Заранта син му отиде да го дири право през скалата, мислейки, че може да е паднал в пропаста. Но той го завари, умрял там с шапка в ръка. Йоцо беше ненадейно издъхнал, поздравлявайки нова България. Слушахте разказа на Иван Вазов. Слушахте разказа на Иван Вазов. Дядо Йоцо гледа. Интерпретация Нели Джи. До нови срещи, мили приятели!